настройки за права. Настройките за права могат да се направят от Central Administration. Това е място, където може да се менажира глобално SharePoint. Така, трябва да навигираме до Service Applications, Business Data Connectivity Service. Ето тук са всички наши External Content Types, включително и нашият External Content Type, който тук ще разработихме. За да настроим Permission, трябва да изберем отпадащото меню след Permissions. Вече имаме нашият потребител, с който сме деплойнали. Имаме вече Permission. Може да отидем на някой от нашите Web Application и да си създадем External List, за да видим данните вътре в SharePoint. За тази цел ще създадем в нашия случай External List. Избираме типът на листа да бъде външен лист. Даваме име на нашия лист и избираме External Content Type от списъка, който е тук. Натискаме OK и натискаме Създай. В момента данните се извличат от външната система и ето това са нашите данни вътре в SharePoint. Тези данни могат да се използват по няколко начина. Например, ние в момента може да ги покажем тук в нашия Grid Web Part. Ето тук. Но понеже това са данни, които са свързани с географски дължини и ширини, може да ги покажем в нашия Map Web Part. Ето така. Може да виждаме проблемите на околната среда за различни региони по този начин. Да си ги виждаме съвсем на карта. От тук насетне ще покажем няколко трика, които могат да се забележат. Единият от тях вече го споменахме в разработката на такива приложения, решения за SharePoint Foundation. Ще спрем дебъгинга. Следващото нещо, на което ще обърнем внимание, е как ще извличаме данните от WCF сервиса. В момента тук използваме Channel Factory клас, за да сетнем Max Received Message Size размера. Понеже WCF сервисите по подразбиране могат да получават всяко едно съобщение до 64 килобайта. Това в нашия случай е ограничение и затова ние го увеличаваме в този размер чрез Channel Factory класа. Следващата възможност, следващия трик, който ще покажем, е как да достъпваме данни като анонимен потребител в SharePoint. Защо някой анонимен потребител ще трябва да вижда данни в SharePoint? В случая, когато примерно ще имаме някакви ведомствени организации, които искат да покажат публични данни, като например данни за публични търгове, не е нужно да се
прави потребител, който да се аутентикира всеки път. В случая това може да се направи чрез анонимен потребител. В случая обаче, когато искаме, както виждате, тук съм с анонимен потребител, но когато искаме да достъпим някой външен лист, той няма в момента анонимен достъп. Как може да се настрои? Връщаме се обратно в нашия Central Administration и си набираме External Content Type. Това е нашия External Content Type, който отговаря за листа. В случая, всеки, който е направил Internet Information Services, знае, че анонимният потребител за достъп е Anti-Authority Anonymous Logon. Все пак, както виждате, тук SharePoint не може да го открие. Когато го провериме, в този случай се открива, но при опит да се добави, SharePoint казва, че има знаци, които не му харесват. В този случай трябва да си експортираме нашия External Content Type, но понеже веб интерфейса на Central Administration не го позволява, това ще трябва да го направим през SharePoint Designer. Първо, обаче трябва да си добавим някакъв фиктивен юзер, който да има права просто за четене. В случая това е един потребител, който аз съм създал. Ще му дам само execute права. Връщам се в SharePoint дизайнера и навигирам до моят External BDC модел и сега ще трябва да го експортирам чрез командата Export BDC Model. SQL BDC Adventure Works. Така ще го кръстя. Окей, системата каза, че вече съществува. Ще му дам друго име. Избирам място, където да го запазя. В случая на моя десктоп. Сега